Разчистваме най-якото място на света, там където правим скокове, там където снимахме скоковете при няколко видеа. И сега... Я не ги събираш, защото като ги събираш и така ми става по-трудно да ги взимам булшит. Добре, отивам да махам оттам стъкла. О, че е полека! И ще дарим 11 стотинки на хората в положение на тапачка. Да не книга. Ще дарим пари за себе си. Стига, бе! Трябва да е по-ниско. Не стави там. Къде ви сложа, бе, хора? Къде искате да гледате? Мая. Хора, вие не знаете какъв стимър си има. Буквално тук има всичко, хора. Всичко. Презервативи, ядене, гъбе, гнуса. Имаше птици някъде. Да, там имаше големи птици. Защо мяташ го? Бяха само ни бегал живота ми. Не мръзи малко да кучета, като събират с търбал. Що не вземат ако се окачка, бе? Да се включим. Колелата ли? Да. Няма проблема, няма да кажа, само ти се кажа. Това е добро.
така, хора, значи за сега стигнахме до тук, спрахме до толкова буклук. Тук има още толкова, там е гумата, на която снимахме, и музичката. Има някакви интересни буклуци, които ние ще съберем. Още буклуци имам да събираме и след това ще го правим. Това е виража, който преди изглеждаше така, но сега изглежда така. И вижте какво прави. Значи, също, като му дойде времето, ще трябва да изрежем това тук нещеница. Каквото и да е то. Това ще буклуци. И както виждате, до това дърво има този скок. И като се мине през този скок, се минава през този и директно се отива на онзи, който в момента изчисти Иво. И това дърво реално препречва този път до там. И затова ще трябва да се нареже. Няма да е сега, дори не мисля, че ще е тази година. Не, реално това лято... какво лято бе то свърши? Другата година. Със сигурност тази година няма да бъде. Но може би другата или по... Да, в смисъл тук трябва поне 3 години така да се работи. И ние ще им кажем... ако искаме, ще ги претрепем. Защото лятото аз съм виждал тук някакви жени. Идват си тук, кифли. Идват си тук, сядат си там, нали, там са ми нещата, раницата, махат ми раницата. И просто седят и почват си пушат цигарите и лично съм ги виждал как си хвърлят буклук. Лоша работа. А там няма да чисти сега. Ами... Писал, от мен ще бъде, но не сега. Да, и тук трябва целя. Смисъл, искам да видите тук какво е и там какво е. Смисъл, виждате ли разликата от скока? Смисъл, там колко е мръсно и тук колко е мръсно. Да, смисъл, листата не пречат, обаче се хлъзга повече. И аз веднъж така ще се пребия, защото слизахме отдолу и минах между ето тези двете тук. Между точно така да ми е пръста. Минах между двете и така се подхлъзнах заради тези листа, че много са гадни понякога. Трябва да са по-гадни. Да, така е. Защото много може да си покажеш гума, особено ако е по-голям. Или по-остър по някакъв начин. Също, Ивчо по някакъв начин ще трябва да махнем това, защото то също пречи. Брат, какъв пушек седи. Да, може. Там също има джемър, Между другото, този скок е направен доста хубаво, обаче почвам да се разпада от дъждове и от всичко. Просто вижте, тук вече се вижда дънера, тук вече има още дънера, който се вижда. Иначе скока е направен хубаво, но и с двата там също. Обаче ние... Добре. И сега ви оставам на нашето място. И така.